Мгм. Гледай малко да пробвам аз. Миши, ще играеш ли, Миши? Виж как скача. Пробвай, Мила. Пробвай, Развихри ли се, Мишо? Мишо. Пробвай, Мила, тази. Ще пробвам и сега. Сега Мишо играе. Виж какви скоти прави сега. Да. Мишо, откачен ли си? Откачен ли си, бе? Или си закачен? Ей, хвана ми играчката. Ей, пусни ми го. Ой, леко бе, ще се прибиеш.